В интервю за Русия 24 предстоятелят на руската църква у нас заяви, че не знае защо е бил експулсиран от страната. Нищо не предвещаваше такъв драматичен развой. Сутринта отслужвахме светата литургия. След службата ни се обадиха, поканиха ни в миграционната служба. Там по същество ни арестуваха. Когато попитахме какви са фактите, в които ни обвиняват, отказаха да ни кажат каквото и да е било. Според доклада на ДАНС, руските свещенослужители са извършвали шпионаж. Консул быстро приехал, попытался этот вопрос решить. Консулът на Руската федерация поиска да се назоват фактите за арест, но българските правополагащи органи започнаха да крещят. А защо трябва да ви казваме? А след това ни заявиха. Или ви вкараме в затвор, в безженски лагер, или незабавно напускате територията на България. Според експертът по международна сигурност и управление на конфликти, доцент Искрен Иванов, общественият образ на конкретен човек не пречи той да изпълнява и задкулисна дейност. Когато говорим за една категория като сигурността, такъв тип морални категории като, ако щете, религия, философия и така нататък, отстъпват на задно място, защото какво е сигурността? Сигурността е ресурс. Даже смело можем да кажем, че в днешно време сигурността е стока. И по същия начин, по който се търгува сигурност, се търгува информация. Независимо от това, кое търгува, ако въпросното лице искрено вярва, че това по някакъв начин облагодетелства неговата страна или тези, които стоят зад него, тогава какъвто и да е той, ще го направи. Според нотариалния акт, Руската църква Свети Николай е собственост на посолството на Руската федерация у нас. Този храм не може да остане затворен. Той трябва да отвори, тъй като хората, които го посещават, нямат никаква вина за това, че тези свещеници са извършвали дейност, която съгласно доклада на ДАНС е несъвместима с техните задължения. Той трябва да отвори и най-подходящия начин за това е там да бъдат назначени български свещеници. Храмът остава затворен, а хората продължават да оставят цветя и да палят свещи на заключената врата на църквата.